хора, аз съм Павели и ви казах, че ще снимам 3 епизода по едно и също време, за да ви покажа всичките тези джингори от книжарницата от Монтана, за да имам време. Така да таковаме. Това са, че ще ходя на един детски рожден ден, като се върна на София и тук има такова. Сега ще ви покажем тетрадките. Айде! Къде се? Имам много тетрадки. 10 минути. Даже това ми запусне и да едната тетрадка хора. Има ли още не? И да не забравя, имам един дълъг молив, за да не ми имам два молива, за да не ми свършат и да имам още един. Ето, ще ви оставям, както ви казах, колко тетрадки са, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10 тетрадки. Ще ми стигнат за тази година или ще купим още от София. И да, всичките са сигурно по 60, някои са по 80 листа, някои са 60, сигурно и някои са 70, не знам. Какво съм купувал, това е. И ще ми стигнат сигурно през годината и това ще видим. Мали. Хора, падна всичко и сега ще се видим. Така, сега ще видим. Така, ето ме пак, аз съм доктор. И това да си пишам вътре домашните и ако ходя на занимания или в къщи да знам какво съм писал. Така, иначе има още... така, две... как се наричаха това? Някой да пише в коментарите, че забравих. Чески забои. Не пишете. Който иска да пише, да. Пишете в коментарите. Тук химикалки имам много, за да ми стигне. Даже имам и моливи. И химикалки. Моливи химикалки. Ето, 2 молива имам още. И тук са химикалки. Чай да сложа тази химикалка, че сигурно така. Това е още една химикалка и хора ще видим в третия епизод. Чао!